Много нежна композиция и Веденева работи доста добре с уреда лента. Нашите зрители могат да обърнат внимание на техниката й. Обикновено, когато върви добре с съчетанието, точно, се получава много добре рисунъка при нея. Наслаждаваме се на едни много чисти крака, стъпала. Винаги е на висок полупалец, винаги е много потегната. Чудесна комбинация от пирует с скок. Мисля, че направи 4 или 5 оборота на пирует атитюд. Много чиста състезателка, без излишни стъпки, намествания. Трудностите с тяло. Да, и ето, Екатерина Веденева.